През 705 година, с помощта на хан Тервел, сваленият византийски император Юстиниан II, се възкачва отново на престол в Константинопол. Императорът удостоява хана с престижната титла кесар и дава на България плодородната област Загоре. Изглежда преценява, че е направил прекалено големи отстъпки на своя северен съсед. 3 години по-късно, императорът нарушава приятелските отношения с него. Той прехвърля конна войска в Тракия, а другата част от армията качва на кораби и се отправя към Анхиело, днешно Поморие. Византийският флот акостира в крайморския град. Императорът заповядва на войниците си да построят стан извън крепостта и да съберат фураж за конете. Предупреден от шпионите си за византийския поход, хан Тервел укрепя близките старопланински проходи, за да попречи на ромеите да преминат Балкана и да се насочат към Плиска. Българите, които заемат близките уверени в победата си, Юстиниан II и войниците му явно не обръщат внимание на близката заплаха и не взимат достатъчно мерки, за да осигурят защитата на лагера си. Българите се възползват от византийското безгрижие и внезапно нападат противниковия стан. Ромеите са изненадани и нямат време да се подредят. Така те претърпяват голямо поражение. Мнозина от тях загубват живота си, други са пленени. Самият император, заедно с малцината оцелели, избягва от бойното поле и се затваря в крепостта Анхиело, която бива обсадена. На третата нощ, като видял настойчивостта на българите, императорът заповядва на хората си да прережат жилите на конете, като сам сторил това на коня си. Тази заповед била дадена, за да не могат противниците му да използват изоставените коне. След това нарежда да се поставят трофеи по стените и с остатъците от армията, се качва на корабите и отплава към Константинопол. Теофан свидетелства, че го направил тайно и пристига в столицата с срам. Заповедта за трофеите и до днес предизвиква разногласие между историците. Някои смятат, че с това императорът иска да покаже, че все пак е победител, защото крепостта е непревзета, а други мислят, че така признава поражението си. Което и да е истина обаче, едно е ясно, през 708 година, близо до Анхиело, българската войска нанася тежко поражение на ромеите, след което Византия няма да организира нов поход срещу българите в продължение на 50 години.